Гледате предаването за авиация на телевизия България On Air. Здравейте, аз съм Александър Богоявленски и в този епизод на Авиошоу ще видите кои са новите дестинации и какви са плановете за развитие на националния превозвач България Air през летния сезон, който започва официално в края на март. На прага сме на новия летен сезон за авиокомпаниите. В каква форма ще го посрещне България Air и с какви новости ще бъдат зарадвани пътниците на авиокомпанията? Направили сме много, но за голямо съжаление, както вече пресата обяви, срива на руския пазар по някакъв начин се отрази и на нашата дейност. Така че се наложи в последния момент преструктуриране на цялата ни тази чартерна дейност като цяло. Ако е необходима малко статистика, тази година специално ние имаме намаление с около 47-50% на руския трафик. И поради тази причина компенсираме с нови пазари, като датския, полския и съответно другите ни традиционни партньори в Централна Европа. Да. Като високо ниво остава израелския пазар. Там е почти без промяна, което е много добре. Допълваме доста голям обем от чатъни полици в Полша. Новости по редовните линии на авиокомпания България Air. Какво могат да очакват пътниците от това лято? Това лято предвиждаме стартиране на нов директен полет София Дюселдорф от юни месец. Започваме с 3 честоти. Другото, което вече е факт, сключване на Codeshare Agreement с Air Berlin. Благодарение на който, де-факто вече изпълняваме, т.е. нашите пътници стигат до почти всяка една дестинация в Германия, през Берлин и Франкфурт. И не само в Германия, с Air Berlin предоставя възможност до Северна Америка също. Така че увеличаваме удобството на пътниците да изберат най-оптималния за тях маршрут до далечна дестинация. Тоест, освен Берлин, втората опорна точка по това Codeshare споразумение ще бъде и Дюселдорф от летния сезон. Току-що един от основните превозвачи на българския пазар обяви разкриването на 5 нови дестинации. Това по какъв начин ще се отрази и ще промени ли въобще бизнес модела и начина на опериране и на националния превозвач? Това, че визирате Wizz Air. Точно така. Вижте, те имат доста агресивна политика като цяло. И не само на пазара, който е източно-европейския, но изобщо имат експанзия в цяла Европа. Увеличават броя на самолетите си в София. В крайна сметка това ни кара нас да бъдем по-адекватни към цялата тази ситуация. И съответно да предложим максимално по-добри условия на нашите пътници в крайна сметка. Това е по-добър сервис, повече честоти до управляните ни дестинации, по-добри партньорства с други големи компании, които де-факто осигуряват достъпа им до всички континенти. Съответно, нивото на обслужване на нашите пътници няма как да бъде сравнено с лоу-кост превозвач. Те си имат контингент техен. Фокусът ни е предимно в бизнес пътника по нашите редовни полети. Биха могли да разгледат опциите, които им се предлага на нашия сайт. Има доста вече атрактивни промоционални цени. В крайна сметка ценово също сме много адекватни. Точно тези лоу-кост модели накараха нас, стандартните превозвачи, да променим ценовата си политика, така че нашите клиенти биха могли да видят цените в уебсайта ни, те са наистина атрактивни. Търсен партньор ли е България от България Air от страна на други големи превозвачи, точно по отношение на изключването на подобни партньорства, Codeshare споразумения, Interline споразумения и ако да, то с кои компании са проявили интерес към вас? Определено. Ние имаме Codeshare договори с Impari, като Air France, KLM. Така че интересът продължава. Пазара ни е лимитиран, но въпреки всичко има интерес от големи компании, които искат да стъпят на българския пазар чрез партньорство с България Air. Така че съвсем скоро ще станат ясни, надявам се, нови договори, които ще имаме с основани големи превозвачи. В същото време забелязваме и, че след стъпването на подобни превозвачи на българския пазар,
техните полети се поемат от България, т.е. оперират се от екипажи и самолети на националния превозвач. Предстои ли да видим и споразумения, в които България ще бъде партньора на чужди авиокомпании и те ще изпълняват полетите до дестинации в България? Да, така е. Де-факто в един такъв договор, един е опериращ превозвач, а другия е маркетинг партньор. Такъв договор имаме, например, с Starom. Starom е опериращия превозвач, ние сме маркетинг партньор. Това се вече е въпрос на решение на самите партньори. Не на всяка цена държиме да бъдем опериращ превозвач. Има определени дестинации, на които е напълно достатъчно да бъдем маркетинг партньор. Това се вече влияят доста фактори на вземане на едно такова решение. Кои са най-конкурентните пазари в момента за България и съответно конкретни дестинации? Англия, Лондон, най-конкурентна дестинация като цяло. Това е номер едно. Съответно, до сега бяха немските, но Air Berlin след сключване на този договор, те се оттеглят и остават само маркетингов превозвач, както споменах преди малко. Така че оперираш сме само ние. Общо заето може да се ориентирате по лоукост компаниите. Те имат тази стратегия да следят трафика на големите компании, съответно да дублират печелищите им дестинации. Вероятно много хора се питат и какви са плановете на България Air по отношение разрастване на капацитета на авиокомпанията. Планирате ли в по-дългосрочен план промени в флота и евентуално закупуване на нови самолети? Авиоиндустрията е доста динамична. Поради срив на този пазар, за който споменахме в самото начало на предаването, руския, ние взехме решение част от нашите самолети да изнесем навън, извън пределите на България, под така наречения wet lease договори, който пък в същото време ни дава сигурност в приходната част на компанията като цяло и най-намаляване на обемите, които имаме като цяло, като самолетен парк, като позиции на пазара. За тази година се въздържаме от инвестиции в нови самолети от гледна точка на динамичната промяна на пазарите, в които ние оперираме. Но имаме такива планове. В момента сме в преговори с лизингодателите за началото на следващата година. Най-вероятно ще увеличим броя на нашите Airbus. Това са ни краткосрочните планове. Надявам се, наистина този фактор, който е един от най-големите разходи на всяка авиокомпания, цената на петрола да продължи да стои на тези нива, това е една добра предпоставка за нас наистина да вземем решение за една експанзия, за увеличаване честите по дестинации, стратегическите ни дестинации и евентуално стартиране на нови такива. Голяма част от установените превозвачи използват и използваха по-скоро тактиката на хеджиране на гориво, т.е. предварително договаряне на цени за по-дългосрочна перспектива. Възползва ли се България от хеджиране на горива? Само Бог, че миналата година не сме участвали точно, не направихме хедж, което беше добра и в крайна сметка на нисходящото спадане на цените на горивото, реално това би било в ущърб на компанията, но пък и в най-смелите си прогнози миналата година анализаторите едва ли биха прогнозирали чак такъв спад на цената на на петрола в световен мащаб. Така че обикновено хеджиране се прави във възходящ пазар на петрола. Тази година, според мен, много по-малко компании ще минат на такъв вариант за следващата година. Има ли риск петролния пазар да ни изненада, както се е случвало и преди, и всъщност тенденцията рязко да се обърне? Според мен добрия смисъл ни изненада миналата година спада на това гориво, така че много фактори влияят. Не са естествените причини, които биха могли да повлияят на цената на гориво.
Виждате, политическа ситуация също оказва голямо влияние. Стратегия на глобални играчи също оказва влияние върху цената на горивото. Така че в момента надявам се да няма такива изненади в обратна посока. Гледахте Авиошоу, предаването за авиация на телевизия България On Air. Очаквайте ни с още интересни теми от аерокосмическата индустрия и ни последвайте във Facebook.